Здравейте, аз съм Иван Тенчев от Астрафолио. Днешното видео ще ви покажем как облепяме Nissan GT-R с защитно фолио. В случая ще защитим цялата предница, но преди това подготвяме да изрежем детайлите софтуерно. Ето така изглежда софтуера. В случая ще правим предна броня, калници, капак, таван, огледалата също така. Ето така изглеждат детайлите, които ще лепим. Но преди това ще ги изрежем на нашия софтуер. Защо режем софтуерно елементите по автомобила? Защото по този начин ще предпазим това ние да не режем с ножчета по него. Колкото и добре и прецизно да режем, определено няма как да бъдем по-добри от едно компютърно нарязано фолио. Така че това е най-доброто, което можем да предложим.